председател Точно Килокер. Сме домакини на това чудесно събитие. Аз ще ви дам после думата. Винаги, когато ми се гласува така доверие за представяне на книга, винаги се опитвам да го направя като разговор, като нещо по-интерактивно, по-забавно и много е скучно един човек да излезе от публика и да чете разни неща, да си е написал. Затова и този път ще бъда верен на себе си. Така съм си подготвил няколко въпроса, които да задам на Божидар. Имах удоволствието да представя и първата му книга. Божидар, започваме. Първо, ти познаваш хората, които са тук, но те предполагам те познават отскоро повечето. Да. Кажи нещо за себе си. Кой е Божидар Черкаров? Как би се представил? Благодаря първо да кажа на всички, че ме уважихте тази вечер. Както казах господин Михайлов, повечето от вас ме знаят отскоро, някои от вас от повече време, но аз съм Божидар Черкаров, по принцип съм родом от Пазарджик, но скоро живея в Пловдив. По образование съм учител, масажист, спортист, писател, певец, много работи. Значи по-лесно да кажеш какъв не си. Да, по-скоро какъв не съм, защото по-това ти е списане. Какъв не си? Магиосник? Добре. Сега, ти си незрящ, затова те питам, като човек, който е в нещата, какви са предизвикателствата пред незрящите хора в България? Какво би казал като впечатление така? Тук пред всички хора има предизвикателства, Има без значение дали са увреждане, дали е здрав човека. Няма, така. Тук в моя случай инфраструктурата. Тротуарите не са пригодени, не навсякъде има светофари, които са обозначени, нали, издават сигнал, за да знаеш откъде пресечеш. Има много неуредици в България, но справяме се. Има добри хора, помагат. Със сигурност е изключително трудно. Аз те питах и миналия път, но ще те питам и сега. Ти си виждал до известна възраст. Да. Пролета на 2001 година. До преди 23 години. Да. Какво си спомняш от преди 2001 година? Какви са спомените ти от тогава? Имаш ли, ти тогава ми каза нещо много интересно, но кажи, какви са спомените ти от тогава? По принцип всичко помня, но вече към нещата ми се, да не кажа изтриват, но размиват. Силовете на вече лица на хора не помня, сгради така вече позабравям, но помня много неща. Разбирам. Ти ми каза също миналия път, че всъщност някакси нещата в ума ти поизбледняват. Да, избледняват, точно така казано, но винаги пък не съм зрящ човек. Да, това е хубаво, което го казах последното. Всъщност ще направим връзка с следващия ми въпрос. Втора книга, да, ето я, търсете, но да кажем няколко думи за първата ти, за сънищата на слепеца. Каква беше нейната съдба? Как се прие от хората, които се докоснаха до нея? Разкажи нещо повече. Да, първата ми книга Сънищата на слепеца, така е кръстих, защото идеята за всеки разказ е дошла от съня ми. Затова така се казва. Книга се приема много добре от хората. Има трети тираж, който вече е към своя финал. Много добри отзиви чувам. И доста от хората ми писаха във Фейсбука, другите социални мрежи, Instagram, TikTok, вече YouTube канал имам. Отзиви, харесват, имат си любими герои, от случки любими, искат да са като един герой, като друг герой. На всеки харесва различно, но като цяло всички я харесват. Даже от нея има в Кипър, Испания, Германия, Турция и още една държава имаше, но и цяла България. Чудесно, има и в Канада. Даже днес ми казаха моите книги да ги направя и на английски език, за да имат достъп и в Канада. Аз имам приятелка там, която подарих и твоята книга. Супер, значи в Канада има и книга там. Добре, слушай, разкажи нещо повече на хората. Как става при теб писането? Тъй като
като незрящ човек ти го правиш по различен начин от нас. Разкажи малко повече, как се случва при теб писането? Първо, самата чисто технически, да. Първо, всеки път е различно. Дали през деня, дали през нощта, музата ми идва по различно време. При мен, сякаш някой ми шепне на ухото какво да бъде в даденото разказче или стихотворение, защото освен разкази имам и над, може би, 200 стихотворения. Така и поне 150 със сигурност. Родихме новина. Да, това не съм казал никъде до момента. За първ път нещо предаде, добре? Да, точно така. Така, аз не знаех, наистина, да? Да, може би не съм споменал. Не си ми казал. По-рядко казвам, но имам и стихове, аз даже първите ми писания са стихове, не разкази. Добре. А разказите сега сякаш на магия, особено и за втората книга. Бях си вкъщи, един следобед, втората книга написах в рамките на 2 дни. На първата. Добре, на първата. Да разкажеш за първата. Добре, значи първата е написана преди много години, бях дете и тя е посветена на младите хора, на децата, на малото поколение, ако мога така да се израза. Написах я, образно казано, като записвах на касетки на касетофона и ги бях пребрал, показвах на близки, на приятели какво съм записвал, всеки от тях харесваше и казваше, защо не я издеш в книга. Обаче до миналата година нямах смелостта да ги издам в книга и миналата година, като бях първата почивка на Велинград, едно птиченце ми каза, нали, в ухото, така ако мога да се израза, че е времето. И между първото ми гостуване на Велинград и второто, за един месец, миналата година, август месец, всеки ден по няколко часа бях на компютъра, пишех от касетите, презаписах касетите на диктофона на телефона, този запис отиде на лаптопа и оттам пусках записа и пишех на ръка. Обаче стария ми лаптоп беше, нали, стар и постоянно гаснеше, като изгасне всичко ново правех и много зор видях. И така направих на Word аудиофайловете, оттам ги дадох за редакция. Свързах се пак благодарение един приятел, той е издал няколко стихотворения в различни сборници, свързаме с неговата редакторка, издателка. По влака, случайно се заговорихме, че имам идея вече да издам книга. Няма нищо случайно. Няма, убеден съм, Господ се знае от нещата. И така, звъннах на жената, каза, че е в чужбина, каза да извънна след няколко дена, обадих се, казах какво искам, тя какво иска да й пратя. Пратихме по имена, пак с благодарение на един приятел и така тръгнаха нещата. И за 2 месеца, може би, предадох материалите, жената направи редакцията, предпечата, печата и ми дойде на 23 ноември книгата беше факт. Ти имаш, така както съм намекна, много услужлива муза. Да минем вече, казвам това, защото искам да те питам как това птиченце пак ли дойде при теб, как реши, че е време за втора книга? Какво се случи? Втората книга написах миналата година, януари месец, на 30-31 януари. Трите, нали с втората книга говорим, търсете, трите разказа, Майчино сърце, развълнувах се, Що за майка, Майчино сърце и Старицата са измислица. Едно птичнице в ухото ми шепнеше как, кой след кой да бъде, всичко за минути се роди и записах. А за главния разказ Търсете се роди за 6 месеца. Това е истинска история от моя живот. Преди, като дете бяха ми казвали доброжелатели в кавички, съм установен, аз не вярвах. Питах един път баща ми, той отрече и повече не съм повдигал от тази тема, защото аз вярвам на моите родители, не на чужди хора. И преди 2 години и половина към днешна дата гледах Ничия земя, всяка събота си го гледам от 18 часа и в това предаване 2 жени са се търсили. 2 сестри, едната дадена за осиновяване, другата е търси и след години се намират благодарение на един Фейсбук за такива хора, нали, които търсят родители, майки, бащи, децата си, братя, сестри. Чух как се казва групата, веднага намерих във Фейсбука, писах им без да знам нали истина ли не ли, писах осиновен съм, те приеха моята заявка да се присъединя към групата. Но сутринта попитах какви стъпки, за да разбера дали това е истина. Казаха ми къде да влезна в началото на групата, има 2 стъпки и почнах да ги следвам. И така открих
истината. Взех документ от общината, помолих една приятелка да дойде да ми прочете какво пише на документа, защото нали, аз не мога да го прочета, но и тя не знае за какво чете, но помолих и не ми отказа жената, да е жива и здрава. Четем, нали, първа, трета, пета точка, а от групата знам, че в точка 13 трябва да пише, ако съм осведомен, да има номер на дело. Стигаме точка 13, пак няма число, и аз се зарадвах, и супер, значи хората искат да ни скарат с моите родители. И се зарадвах, че не е истина. Обаче накрая се оказа на този документ, че на точка 13, там не помня коя точка беше, накрая има вярно номер на дело и име на жена. И аз помислих, че тази жена е майка ми, което странното беше, че тази жена се казва Мария. И казвам, бе, какво съвпадение, майка ми е Мария и тази жена, която ме е родила, също Мария. Писах веднага в групата, ме попитах, коя тази жена, дали тази, която ме е родила или защо е пише в документите, защото това е жената, която ме е взела от родилния дом и ме е оставила в дома. Тя е свръзката между биологичната майка и дома. Но ми потънаха гемиите, нали, като разбрах съм осиновен. И така, живота се обръща на човек. Не знаеш кой си, какъв си. Минало. Всичко наново трябва да научаваш. Но понеже ти навлезе в тази тема и разказа е личен. Да, и тук разказа е точно това, че описвам пътя, който съм изминал, за да намеря своята биологична майка. Аз ще позволя да те задам, ние сме достатъчно близки, за да ти задам... Отварям всички въпроси и публиката може да пита, за да ти задам и личен въпрос. Това, което разбра за тези хора, твоите истински биологични родители, промени ли по някакъв начин отношението към твоите осиновители? Аз на моите родители не мога да кажа, никога осиновители няма да кажа тази дума, защото те за мен си винаги, нали, Бог да ги прости, ще станат мои родители, защото както казват хората, не е важно кой е родил, който е отгледал, това се е вярно. Сега съжалявам, че не са живи, за да съм още по-признателен и благодарен, нали, да им го кажа лично. Разбирам. Иначе не съм помагал, разчитали се на мен, аз на тях. Хубаво, лошо, минали сме, нали, няма как. Да. Всъщност, поради това си избрал и заглавието, търсите. Да. Когато четох специално това нещо, търсите, усетих една болка, едно разочарование, същото време усетих една надежда, усетих едно желание, един стремеж да бъдеш част от една семейна общност. Ти не искаш нищо друго, освен да намериш тези хора и да бъдеш част от тяхния да запознаеш. По техния живот по някакъв начин, без да се натрапаш. Ти го пишеш и тук. Какво друго търси? Какво друго търси Божидар Чернелов? Търси друго, освен тези хора, които ти вече спомена? Спрямо книгите или по принцип? В живота. Какво търсиш друго? Което не си намерил още? Искам да съм здрав, другото, каквото каже Бог, това ще е. Но сега искам да се запозная с тези хора, защото аз съм говорил с биологичната майка, от нея знам, че тя е момиче и момче, даже онзи ден една оптичница ми каза, че моята сестра, защото тя има дъщеря и син, след мен е родила второ дете. Аз не знаех за първото, вече има второ, да е живо и здраво, преди 4-5 дни някъде е родил. Брат ми той има 2 дечица. Втората ти книга, предполагам, че и първата просто забравих. Втората книга е издадена с помощта на Дамски лайънс клуб Пазарджик. Да, как те решиха да те подкрепят? Искаш ли да им кажеш нещо специално на няколко от тях да благодариш? Сега е мястото за това. На ръководството, всяка година са различни шефовете на Дамския лайънс клуб, да са живи и здрави. С тях се познавам още от 2011 година, когато бях студент тук в ПЕУ-то. Те ми помогнаха с годишна стипендия, за да мога да следвам. И оттам се знаем. След години пак се срещнахме. Миналото година поканиха на едно тяхно мероприятие да бъда гост за ден на Белия бастун. Тази година пак ме поканих на тяхно мероприятие. Показах им първата книга, показах медалите, които съм спечелил до момента и медал, който взех за отличие от университета. Им казах, че това е благодарение на тях. Благодарих им от сърце, както сега им благодаря. И казах, че ще излезе, на това миналата година казвам, следващата година ще излезе книга, която постоянно за отношението на майка и дете. Ако искат, могат да ми помогнат финансово, защото да човек да издаде една книга не е въобще лесно, не е ефтино.
и човек трябва да има кой да му помогне, за да успява. И те ми казаха, че трябва да помислят, но що ме за мен, ще направя всичко възможно да ми съдействат и наистина да са живи и здрави. На представянето на първата ми книга в Пазарджик на 14 февруари и тази дата не е случайно избрана, макар че беше празник и знаех, че няма толкова много хора. 14 февруари всъщност това рожден ден на сестра ми, затова избрах, на никой не съм казвал, сега пак казвам. Нашето предаване още една новина. Да, още една. Браво, браво. И затова избрах и дами тогава ми дадоха плик с пари, да са живи и здрави. Казах, че заедно и за напред ще работим. Разбира се. Да са живи и здрави. Ние сме говорили с теб, аз приех, който покана, ще направим представяне и там, разбира се, както и имаме покана от аз свързах с Стефчо Рапонджиев, директор на регионална библиотека на Юрище. Той разбра за теб, покани, ще отидем там живот и заедно след това година. На драго сърце. Сега, относно самата книга, 63 страници, 4 разказа, що за майка търсите майчино сърце и старицата, но да обърнем внимание малко и на издателството е Коала Прес, да обърнем внимание малко на корицата. Както първата, така и втората са така... Да, художника Красимира Ташева да е жива и здрави, този път не ми отказа. Веднага се съгласи жената, казах и какво искам и този път се е справил брилянтно. Също и първия. И първия, да, и за двете корици. И как се почувства, когато я държеше в ръце? О, много щастлив. И за първата, и за втората, като... Какво беше усещането? Ги взех пак цяла вечер. Радвам се, че още едно така съкровище бижу, още една сбъдната мечта съм успял да реализирам. Нали, още една мечта съм реализирал. Но в книгата има, аз видях поне, тук съм си отбелязал даже, мисля, че са 2 снимки. На едно читалище, всъщност 3 снимки са. Да. Едно читалище, на една камбанария. И на църквата ни. И отпред има... Света Богородичка с младенец. Да. Защо тези снимки са в книгата? Така, започваме от Света Богородичка с младенеца. Символиката на тази снимка е, това е статуетка, която имам вкъщи, тя ме е подарък от една приятелка. Статуетката е донесена от Чехия. Подарък на нея от мъжа. И преди да почине ме подари да ми остане спомен, аз се паза, и докато съм жив си я паза тази статуетка, но символиката е, че всяко дете трябва да е до майка си. Това искам да кажа. Снимките на църквата Свети Димитър, тя се намира в село Пещилко, това е моето село, където живеех доскоро, и читалище Пробуда. Искам да кажа с това, че, както и вие знаете, най-важното нещо в едно населено място, това е читалище, училище, доктора, кметът, църквата. И затова исках да ги включа, като едно уважение към тях. И за следващата книга пак имам идея да включвам други снимки. Чакай, стойте, за бъдеще почти малко е след малко. Сега, в разговора ти обясняваш, че разказите са измислени, като първия, що за майка е биографичен. Не, биографичен е търсите. Що за майка? Майчно сърце може аз да не съм прочел правилно, но колко все пак си успял да смесиш, така да миксираш художествената измислица и истината? Винаги има нещо истинно, колко да е измислица, винаги има част от мен, от сърцето ми, душата ми, от мои преживявания. Особено в първата книга, 99% от работата са истински случки от моя живот. Така и тук. Преживяно от мен, от някой близък. В каква посока да търсим приликите и разликите между първата ти и втората ти книга? Как мислиш? В каква посока са тези прилики и разлики? Какви са приликите, какви са разликите? Как го откриваш? Приликите в двете книги, че човек минава през различни изпитания в живота и трябва да се бори. Не трябва да се предава. Бог не ни остава, винаги помага и ще ни помага и ще успяваме. И винаги, каквото да ни случва хубаво, лошо, накрая винаги всичко приключва добре. Но на момента ние не осъзнаваме, че нещо може да ни се случи. Това е изпитание, което трябва да преминем. Всяко изпитание ни прави по-силни. Така и в моите книги. На герои се случват тъжни работи, хубави и накрая
всеки един разказ завършва с happy end. Дори най-подкръвтителният разказ в книгата Старицата. А какво те прави щастлив теб самия? Емоциите. Как сега съм тук, по училище като хода, винаги има нещо, започва да се усмихвам. Малките неща. Малките, да, от живота. Ето, днес бях на курс по керамика, много хубаво си изкарах, нови емоции, нови хора запознах. Книгите, разказите са в книгата звучат като приказки за малки и за големи. Както и първата ти книга, продължаваш в този стил, в този дух. Никак не си, като си се отбелязал да кажа, че никак не си снисходителен към героите си. Поставяш ги пред изпитания, понякога доста тежки, да кажем, направо трагични, имам предвид в Старицата. Да, там така живота никой не пожелава. Поставяш ги пред трудни избори. Как нямаш ли малко така милост към героите си? Защо постоянно ги поставяш пред такива трудни житейски избори? Не знам, така ми идея, така ми се на шефа да го напиша и така го пиша, но всяка книга ще е по-така вече умерено, по-хубави случки ще имат с новите герои. За тъжното до тук. По-лошо. Нали, сега вече почваме по-веселите работи. Разказа Майчино сърце, както си го заглавил третия, какво трябва да бъде майчиното сърце според теб? То е огромно и всепрощаващо и не винаги е правилното, но ума казва едно, сърцето друго. И който почти разказа ще разбере в дадения случай майката кое избира. Да послуша сърцето или разума си. И другия герой в този разказ, малата невеста, защото поставя любима си на избор. Или много пократително завършва. Ти самия вярваш ли в доброто у хората? Да. Аз съм жив свидетел, че доброто съществува и постоянно срещам хора в моя живот, които ми помагат всеки ден. Разбирам. Питам те, защото преди време тук от среща в театъра Жоро Тошев представяше неговата книга за Цветана Манева и тя каза нещо, което така винаги ще помня. Тя каза, че понякога се налага да доизмисля хората, за да може по-лесно да ги обича, да продължи да ги обича и да ги разбира. Те понякога ти ли се е случило да губиш вяра в хората? Губя. То няма как да не губи човек. Всеки с неговия характер, случки, житейски опит. Няма как. Всеки е със своите плюсови и минуси, както съм и аз. Но просто съм научавам да ги приемам хората такива, каквито са. Кое според теб е повече в нашето ежедневие? Доброто или злото? Как мислиш? Зависи кой в каква среда общува. Зависи. В моя случай е повече доброто. Макар че има много така неподходящи елементи покрай мен, но човек си избира свой да общува. Така си повече за доброто. За доброто, да, разбира се. Моля, покрай мен винаги е добро. Сега, аз не искам да избягам от култовия въпрос. Какви са вашите бъдещи творчески планове? Разказвай, какви са бъдещите ти творчески планове след сънищата на Степеца, след търсите, виждам тук в последно време си страшно активен в социалните мрежи. Да, вече, благодарение на моя пиар, както аз му казвам, имам TikTok, YouTube канал, който иска да ме последва, да се абонира. Instagram имам, но най-много качвам за момента в Facebook си. И тепърва тях ще ги развивам. Имам много идеи сега и от другата седмица ще снимам, както вече някои от вас знаят. Няколко години подред аз съм бял до Коледа, хода по училища, читалища. Канат ме и много страхотно се изкарваме с всички дечица, подаряваме подаръци, пеем си песни, уникални емоции. И друга седмица това ще клипирам бял до Коледа, как пожелава весели празници на всички. И тепърва съм измислил след нова година предизвикателства към всички хора и със следващата ми книга, която искам да излезе до рождения ми ден. Тя ще е посветена на приятелството и това ще е един своеобразен подарък за мен. За 23 май книга за приятелството. Защото след нашето семейство, най-близките ни хора, най-важните хора след роднините, това са приятелите. Чудесно. Преди тази изключително важна дата за човечеството и за България, 23 май, обаче идва и Коледа. И
трябваше да напишеш писмо до дядо Коледа, би му написал? Всички да имаме повече да се усмихваме, да обичаме най-близките си, да им пожелаваме нищо лошо, дори и на врага си. Защото всичко ще се връща двойно и тройно. Да, чудесно. Ами, аз от опит знам, че един такова събитие като нашето не би трябвало да се удължава, защото доскучава. Затова давам сега думата първо на нашия председател, доктор Кемъркян, да каже няколко думи тя и след това вие може да му задавате въпроси, това е ваше. Божидар, поздравления за новата книга. Вече познавам Божидар и съм много щастлива, че го познавам, защото доброто и хората, които го виждат, са твърде малко наоколо. Някак си скрити, затулени, забързани. Не ги виждаме. Има ги, но не ги виждаме. И аз съм щастлива, че заради Илия аз видях Божидар, а чрез неговите незрящи очи видях толкова много добро и толкова много радост от този живот, че ми става топло и ми се връща вярата в това, че има светлина накрая. И наистина от сърцето пожелавам да си запазиш този ентусиазъм, да запазиш доброто си чувство, да продължаваш да бъдеш такъв добър човек и около тебе да им само хубави хора. Да, Пиши, защото... Слушай писенцето. Ние сме тук, за да четаме. Смежи и здравейте, да се виждаме, само кой раз всички ни се случват. Ако искате вие някакви въпроси, вие да му зададете, на всяки теми, на всичко отговарям, не е ще отговори на всичко, да. Нищо не крие, никога не лъжа, че ако почне да лъжа, ще направя какво лъжа. Нещо да споделите, нещо да кажете. Ами аз мога да споделя нещо, защото вие го питахте какво искаш от живота. Той каза здраве. Веднъж той ми сподели, може би сега просто не се е сетил да го сподели, мен това много ми е вдъхновяващо, че той ми каза, искам от живота да опитвам много неща, много различни неща, защото моята майка е живяла простичък живот и той не иска да живее такъв живот. И това много ме вдъхновява в него, че той е супер отворен и много се хвърля мотивирано в всякакви дейности. Добри каузи. Да, каузи. Сега преди да дойдете го вербувах, тъй като се сме. На 10 декември той е посланник на дядо Коледа, както ви каза. Питах го дали има брада, чувал, проверих дали всичките и бутеше и ще отидем в един дневен център за деца и младежи с увреждания. Той ще ги зарадва. Да, той подкрепя добре каналите. Винаги, навсякъде. Мога ли помагам? Понякога не мога помогна, гледам да не преча, но... Да, точно така. Но винаги съм за. Моля да се помогна някъде. Ти винаги се приличаш на помощ. Винаги, да. Мога ли? Не отказвам. Понякога курса по керамика. Да. Нямам търпение там да им какво ще сътворим. Чудесно. Ами, ако нямате някакви други въпроси към него, той е донесъл и първата, и втората си книга. Ако имате интерес, хората... Искате да кажете ли нещо? Ти спомена, че книгата ще излезе, нали, Тибошка спомена за след Нова година. Значи трета след месеца. Рождения ми ден. Всичко се планира. Добре. Тук е планове. След рождения ден плануваш нова книга или... Четвърта. За четвърта още имаш ли план за четвърта книга или... Стихотворенията кога ще излязат? Секунда, едно по начин. Внимателно слушаме. Да, ще отговоря на всички. Третата книга е готова. Надявам се сега тук да благодаря на всички, които взеха участие в тази книга. Красимира Ташева, Християн Савов, моя фотограф на снимката. Ние направихме тази книга, нали, снимката на Рилските езера, точно на Богородица, а самата втората ми книга Търси лезе на Вяра, надежда, любов. Това е уникално съвпадение. Само да допълня, че тук искам да благодаря още на един човек. Изключително. Това е моят тъст, който всъщност направи цялата книга този път. Черната работа свърши той.
Вярно, че да, жив и здрав, той специално Божидар му благодарности. благодарим му вече и така нататък. Да се включи аз към композицията от благодарност. Да, само да не забравим някои, всички, които взеха участие и те първо ще взимат, аз от 1 януари пускам кастинги за третата книга, за илюстратор, за всичко ще видите в моите социални мрежи. Да, вече искам да. Как трябва цвета наистина на въпроса, трета книга ще излезе най-вероятно на рождения ден, да река Господ, ще го дам точно. Четвърта искам за рожден ден на майка ми да излезе до година. Има и пета готова, но всяко нещо с времето му. А с стихосбирка, може би за седма книга си мисля, ето тук се каже още нещо. В топ 10 на моите книги искам и детска книжка с много илюстрации. Имам вече няколко разказа, така че те първо ще работим в тази насока. Има! А може ли коя ще бъде тази детска книжка, която ще бъде издадена и която хората много ще четат? Те 2-3 години някъде. Аз няма да кажа, че ти ме провокираш. Защо ти се занимаваш с хиляди неща? Защото не. Аз пък искам да ти пожелая тази детска книжка, ти да си я илюстрираш. Чуто Господ. Иначе ние много идеи вече. Знам, че можеш. Няма нещо, което да... значи решили нещо, имам ли цел, постигам. Така човек ще бъде интересно. Трябва да дерзае, има ли желание, успявам. Добре, тогава имате ли още нещо да го питате? Божидаре, сега кажи ти накрая няколко думи да закрием събитието. Какво би казал на финал? Ви благодаря, че ме уважихте тази вечер. Всички да сте живи и здрави, да изкараме ни страхотни коледни новогодишни празници и винаги доброто да е с нас и да сме с усмивка на лице. Амин. От това по-хубаво няма. Амин. И аз благодаря. Браво, Бошка! Браво, Бошка! Да, вашите автографи.